И така имаме основно разграничение на дарбите, които са на говорене и на служене. Значи всеки от нас може да намери в себе си, в това, което Бог му е дал, в това, което Святия Дух му дава, в това, което е родено в Неговия Дух и се усъвършенства всеки ден, или дар на говорене, или дар на служене, или дар на говорене и служене. Нещата са много, но който говори, да говори като думи Божии. Значи, ако искате вашия дар да работи, вие трябва да се съобразите с истината, която тук се казва. Думите трябва да са като думи Божии. Тоест, ние трябва да знаеме Божиите думи и да ги говориме като такива. Сега мога да дам един много важен стратегически пример за хора, които не говорят думите Божии, такива каквито са, но ги изкривяват. Това са хората по амвоните, на католическите, на евангелските, на православните и всякакви църкви, които днес се наричат с името Църква на Исус Помазания, на Исус Христос, но това не е вярно. Ако и много хора вътре да са повярвали в Исус, те са се посветили на една система, която няма нищо общо с Царството на Бога. Това е система, в която религията, празните човешки дела са взели връх над вярата, над любовта, над благочестието, над грижата, над търпението, над милостта и са направили една човешка форма на поклонение, в която Исус е сложен някъде там въгъла, отзад. Всички казват: Исус е там, изчакай да свърши службата и ще си поговорим с тебе, защото в тази църква или в тези църкви не е прието нищо от това, което пише в Библията. Там никой не може да говори, освен великия богопомазаник, пастора. Но тук виждаме, че всеки според дарбата, която е приел, така върши работата си. Значи, когато ние сме заедно, според този текст, ако сме 10 човека заедно, колкото човека имат дар да говорят, могат да кажат каквото мислят. Разбира се, това не е казано, че трябва да бъде на някакъв амвон. Ние си говориме, когато се виждаме, когато сме заедно. Можем да си поговорим по телефона, по скайпи, можем да си поговорим на YouTube или не знам къде, навсякъде, където искаме. Можем да си поговорим в някой форум или пък просто да се срещнем и да пиеме чай. Когато се срещнем, всеки според дарбата, която е приел, служи и на другия. Когато сме вкъщи, дарбата продължава да работи, тя не спира да работи и не се слага под някакъв си покрив там, наречен черква, в който нашите дарби работят, защото Бог не може да работи иначе. Това е абсурд. Значи дарбата, която ти, брате или ти, сестро, си приел или приела, работи навсякъде, където си. В твоята работа, на улицата, вкъщи, в църквата ти можеш да служиш на когото Бог ти даде, когато Бог ти даде и както Бог ти даде. Единственото условие е да го правиш по правилния начин. Тоест, ако говориш, да говориш думи Божии. Не можеш да говориш ученията такива, каквито някой си ги измислил. Днес е пълно с учения измислени. Пълно. И за да се избегне това нещо, човек трябва да вижда и да знае и да разбира какво пише в писанията. Затова трябва особено усърдие. Не е възможно човек да разбира писанията, ако не ги разбира, ако не седне и не бъде сериозен в своето разбиране. Ако човек, например, разчита на това, което му говорят от амвона, или разчита на библейски училища и университети, ще го закъса много яко. Защото на всяко от тези места се говори само това, което е изгодно. Този текст, който сега цитирам, не се говори никъде. Поради простата причина, че той е несъвместим с нито една църковна структура. Няма структура, как да може да изпълни този текст. Как всеки ще служи на другите с дарбата, който е приел в неделя сутрин за 2 часа. Това е смехотворно. Там може да слуши само шефа. Шефа разпределя
каквото там разпределя и после всеки кой откъде е. Значи в една черква Словото Божие е отрязано с въпросното ножче, за което говорихме миналия път. То седи отново тук при мене. Ето го, нали? Остро и опасно ножче, което служи за работа. То не служи за рязане на Библии, но символично ви го показвам, за да знаете как правят хората по амвоните. Те взимат този пасаж от 1 Петрово 4.10, всеки според дарбата, която е приел, и го изрязват от Библията. Изрязват го, никога не го говорят и това не е единствения пасаж, който те никога не говорят. Така, значи това е, ако някой говори, трябва да говори истината такава, каквато е в писанията. Той трябва да приеме първо духа на Бога, да се покори на най-първоначалните неща, като да приеме водно кръщение или потапяне, по-добре казано, и всичко останало, което Бог му дава, защото иначе би бил човек, който говори без да знае какво говори. Така че ние се покоряваме на всяка истина, която Бог ни каже всеки ден в живота си, от сутринта до вечерта и през цялата нощ, и растем в познаване на Бога. През това време си помагаме един на друг. Някои от нас в даден момент от своя живот биват повикани да се грижат за своите млади братя и сестри, които са повярвали скоро, които не разбират, които са отпаднали и въобще които имат нужда. Това са дарбите на служение, за които говорихме първия път. Това не са пастирите на амвоните, за които пак говорихме първи път и сега продължаваме. Пастирите на амвоните не са дарби на служение, а това са религиозни недомислици или по-скоро религиозни доктрини, демонични доктрини, които са застанали на мястото на Божието Слово. Тъй като пастири има, тези пастири се грижат за Божиите овце. Те познават овцете, познават кой къде живее, знаят неговия личен живот, знаят с какво се занимава, с какво се бори, какви са нуждите му и как да му помагат. Това са пастирите на овцете. Това, което вие имате, се нарича лъже-пастир. Всеки пастир, който е застанал на амвон, всъщност е лъже-пастир. И така, значи той говори, ама не говори Божии думи. Нали, той има претенции, че той е човек, където има тая дарба там за говорене. Ама той се лъже, защото дарбите на говорене пише да говорят като думи Божии. Значи, той не говори думи Божии, защото думите Божии говорят различни неща. Те говорят, че ние всички си служим един на друг. Така. Който, казва, слугува, да слугува с силата, която му дава Бог. Ами, всеки, който върши нещо, трябва да осъзнава, че силата е на Бога и да го върши по начина, по който Бог му дава. Ако някой върши чудеса, ние знаем, че това е силата на Бога. Ако някой се грижи за другите, нека да го прави чрез силата на Бога. Скоро се сблъсках със следния пример на църковно служение. Една сестра искаше да служи на едни възрастни хора, но казва един ден, хайде да ходим заедно при тях, да им послужиме. Отидахме заедно и то се видя ясно. Нали? Тази хора бяха много възрастни и основното, от което се нуждаят едни много възрастни хора, е да им се помага. Те не виждат, не чуват, имат нужда от това някой да сготви, да избере, да изглади, всякакви такива елементарни уж неща, на които обаче възрастният човек няма как да направи за себе си, защото тези хора могат да са невиждащи или недобре виждащи и също така могат да бъдат в немощи. Знаеме, възрастен човек. Ами, нищо подобно не беше вършено за тези хора, това е истината. Тези хора бяха оставени да се оправят сами и се очакваха да се свършат някакви религиозни чудеса, които не знам какви са. Нямам никаква идея, но така или иначе на тези хора не се послужваше. Никой не им переше нещата, никой не им переше гащите.
нищо подобно. Разбира се, това беше само това, което аз видях, не мога да знае живота на всички, но казвам какво не е да се служи с силата на Бога. С силата на Бога би било на тези хора да се послужи за това, за което имат нужда. Ако, например, някой прави каквото и да било, да кажем прислужва на трапези, трябва да го прави с силата от Бога. Тоест, ако вземем историята, където в Новия Завет имаше проблем при служенето на трапезите, този проблем дойде от служенето не с силата на Бога. Защото когато се служи с силата на Бога, то е справедливо. Значи силата на Бога позволява на човек да преодолее егоизма си. Може човек да има собствен личен егоизъм и да казва, я пък аз ще им служим на тея. Те какви са? Другия вариант е силата да бъде егоистична на ниво някаква общност. Аз съм евреин, път ти си някакъв си езичник, що пък ще ти служа. Може да бъде аз съм шоп, път ти си пловдивчанин или обратното. Може да бъде ти си циганин, па аз съм някакъв си. Или пък аз съм циганин, път ти си някакъв си шоп там. Значи всичко това не може да бъде послужено на другия чрез силата на човешките усърдия, усилия и прочее. Значи нуждата от служение е чрез силата на Бога. Трябва да отидем в следващото видео. Стигнахме до там, че никой не може да служи на Бога с своята си сила, тъй като силата на човека е крайно мотивирана в егоизъм, в всякакви такива себелюбиви, сребролюбиви и подобни истории, така че човек не е възможно да служи на другите. Например, когато някой ти се обади и каже, че има нужда, ти можеш да му кажеш, добре брато, ама аз утре имам да работя. И сега ако не се наспъл, утре шефа като ме види, че не се усмихвам на клиентите, ще ме изгони от работа. И се оказва, нали, че заради работата, която работя, аз не мога да послужня на ближния си. Тогава силата от Бога ни дава способност да оставим тази работа и да потърсим работа, която ни помага или поне не ни пречи да служим на нашия ближен. Затова ви, повярвайте, се изисква страшно много сила. На практика никой не е способен да напусне кариерата си просто така. Човек казва, как ще напусна аз това добро място, което имам, само за да имам време да служа на някой, който хич не го е заслужил. Така не го е заслужил, ние не сме го заслужили, получили сме го като подарък и сме получили заповед да обичаме ближния си. Тоест, ако нашето спасение е реално и ако ние наистина се интересуваме от Божието Слово и думи, ние ще започнем да се грижим за това, което Бог казва. А Бог казва да служим с Неговата сила. Ама Неговата сила не работи, когато човек живее за себе си. И обратното, Неговата сила ни дава способността и възможността да не служим на себе си, а да служим на ближния си. Когато някой въобще наруши твоя свят, семейен живот или пък поиска от тебе неща, които